Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е дипломатът Стоян Сталев. Той беше и служебен министър на външните работи в кабинета на Софиянски. Има зад гърба си мандати в Анкара и Берлин, само че тази вечер темата ни е Германия. Ще говорим за Германия, защото там се проведоха едни ключови избори в две от германските провинции. Баден-Вюртемберг е едната, Райнланд-Пфальц е другата, и на тези местни избори ХДС или християн-демократите на Ангела Меркел загубиха много сериозно вота. Така че от тук ще стартирам разговора с Стоян Сталев. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте. Приятно ми е да се чуем и да се видим. Благодаря ви за присъствието. Кажете ми какво точно се случи на тези избори в Баден-Вюртемберг и Райнланд-Пфальц? Да, действително, това бяха две провинции, които десетилетия наред бяха управлявани от християн-демократите. Между другото, в Райнланд-Пфалц дълги години управлява като провинциален министър-председател Хелмут Кол. Това е неговата родна провинция и след управлението си в нея той стана и федерален канцлер за 16 години. Но очевидно времената са се променили и сега разликите вече са съществени. В Баден-Вюртемберг, която е столицата на Мерцедес и на много други индустрии, е може би една от най-иновативните, с най-много патенти провинция в Германия, разликата между управляващата зелена партия и християн-демократите е почти 10%. В Райнланд-Пфалц разликата също между спечелилата социал-демократическа партия и християн-демократите е чувствителна, не толкова голяма, но все пак и в двете провинции християн-демократите са под 30%, в Баден-Вюртемберг 24%, в Райнланд-Пфалц 27%, което наистина е един сериозен сигнал, червен сигнал преди федералните избори през септември. Защо е толкова важно кой ще управлява Германия? Германия все пак е страна с демократична традиция. Не е толкова страшно, ако на власт дойдат зелени или социал-демократи? Разбира се, Германия има много буфери в политиката. Тя е първо федерална страна с много развито провинциално управление, провинциални парламенти, министър-председатели. Но все пак голямата си част, външната политика, политиката на сигурност, а и в голяма степен, разбира се, икономическите насоки се поставят в федералното правителство. Но, разбира се, никога не може да се очаква нещо драматично в изборите на Германия. Тя има вече много стабилни така институции. Политиката не е най-важното нещо. Институциите работят много солидно. Но все пак, разбира се, ситуацията в света е доста сложна. Самия Европейски съюз е на сериозни кръстопъти, като се добави и тази епидемия, нали, през последната година. Много е важно в изборите федералните да има както приемственост, така и нови акценти. Как се справя господин Сталев в Германия с управлението на кризата, на пандемията? Аз мисля, че в първата половина на изтеклата така тежка година Германия се справяше много добре, но очевидно през последните месеци и там настъпва било умора от ограниченията, умора от тази епидемия и същевременно доста негативизъм по отношение на мерките. Доста негативизъм има и към реакцията на самия Европейски съюз на тази епидемия, бавното разпространение на ваксините, невъзможността да се приложат еднакви мерки за свобода на движение на европейските граждани. Европа не можа да наложи общ стандарт за пътуване, не можаха да се намерят и така и ни по-реалистични ценови размери на
тези тестове, които все още са една сериозна бариера пред пътуването на гражданите в Европейския съюз. И това без съмнение е един сериозен удар срещу свободите на Европейския съюз, които са неговото най-голямо предимство. Все пак имаше и някакви скандали. Единият от тях беше корупционен, свързан с неправомерно обогатяване след сделки с маски. Да, става дума за няколко депутати, от които има и членове на Християн Демократическата партия. Става дума за някакъв... В единия случай е около 600 000 евро, комисионни. Разбира се, за Германия това са много големи пропуски и слабости в политическата система, защото като цяло немската политическа система се характеризира с голяма почтеност и... Не се случват често такива неща там, нали? Не. Бих казал, че това доста рядко се случва. Прозрачността в доходите на депутатите е голяма и всъщност до голяма степен успеха на канцлера Меркел се дължи и на нейната изключителна почтеност и в личен план, и в така политически план. Но тя сега ще слезе от сцената през есента и в момента много се спекулира кой ще бъде на нейно място. Да ви кажа две имена. Единият е Маркус Зьодер, това е премиера на Бавария и лидер на Християн Социалния съюз. Другият е Армин Ланшет, който е председател на ХДС. Двамата са спрягани за наследник на Меркел и евентуален бъдещ канцлер на Германия. Какво знаем за тях? Все още наистина не е ясно кои ще бъдат водачите на големите партии в Германия. Между другото, не е ясно нито кой ще бъде канцлер кандидат за християн-демократите, но също и за социал-демократите, а и за зелените не е ясен кандидата за канцлер. Защото в последните два случая партиите имат по двама председатели. Трудно може да се каже кой ще бъде избран. Традицията в Християн Демократическата партия, в съюз с Християн Социалния съюз на Бавария, е все пак по-голямата партия да излъчва кандидата за канцлер. Да видим тази година какво ще се случи. Във всеки случай, разбира се, има известна умора от управлението на Меркел. Мисля, че беше грешка това, че тя напусна партийния пост и последните две години или там две години и половина беше само канцлер. Това до някъде отслаби партията и неудачата с първия кандидат, първи заместник, който беше посочен с госпожа Каренбауер, тя си подаде оставката. Общо взето големите персонални решения на Меркел не са в последните години много успешни. Очевидно, затова има и причини. Дългото управление като цяло изтощава. Германия е свикнала на такива дълги управления. Разбира се, да не забравяме Аденауер, Хелмут Кол. Всички те имат повече от 2-3 мандата. И от страна на социалистите също има дълги управления, на Хелмут Шмидт, например. Но това е една специфика на Германия. Населението обича стабилността. Така че аз не очаквам и в тези избори да има някаква голяма изненада. Сигурен съм, че ЦДУ, която в момента има над 30% доверие, 35%, ще запази голяма част от него и ще има възможност да участва в следващите избори. Въпросът е кой ще бъде партньора. Дали ще бъдат зелените, дали ще има тъй наречената коалиция на светофара с либерали, зелени и християн-демократи. Това... А каква е коалицията Ямайка, за която се говори? Ямайка е коалиция с... Всъщност, или коалиция Ямайка е ЦДУ,
СДО, зелени и либерали. Светофарната коалиция е по-скоро с социалистите, либерали и зелени. Но, както социалисти, либерали и зелени, тая коалиция светофарната, тя може ли изцяло да изтика християн-демократите от управлението? Не мисля. Не мисля, защото социалистите към момента на федерално ниво нямат много голямо доверие. Те са, виждат около 15% на федерално ниво, макар че в Райнланд-Фалц победата им беше убедителна. Разбира се, трябва да се държи сметка, че на местните избори в Германия, в провинциалните избори, много голямо значение имат личностите на кандидатите. Когато те се ползват с голямо доверие, с един стабилен интегритет, това е една много хубава немска дума, която обединява и почтенност, и политическа стабилност, и принципност. Те могат дълго време да печелят местни избори. На федерално ниво победата на местни избори не винаги означава и победа на федерално ниво. Често пъти в Германия съм наблюдавал партиите, които управляват така местните провинции, да не съвпадат с партията, която доминира на федерално ниво. Коментирайте, моля ви, възхода на зелените в последно време в Германия. Възхода на зелените, особено в Баден-Вюртемберг, се дължи много на техния лидер, който е един консервативен зелен политик. Той успява да съчетае зелените политики с подкрепа на бизнеса, с един модерен бизнес. Той е подкрепен от индустрията там много силно, което показва, че зелени политики и индустрия не са в противоположни позиции. Много е важно обаче да знаем и да се прави разлика между зелените табута и зелените аргументи. Зелените политики ще имат бъдеще, когато са добре аргументирани, а не се изхожда само от табута, които не бива никой да оспорва и да се считат за свещени. Така че аз мисля, че Зелената партия има реална възможност да участва в следващото федерално правителство. Разбира се, и Либералната партия на Свободните демократи, тя също се представя добре на тези два провинциални избора, така че прогнозата им е, че ЦДУ във всеки случай ще участва в следващото управление. Зависи много, разбира се, кои ще бъдат личностите, които са избрани. В момента по-популярен е баварския лидер Зьодер. Армин Лашет е дългогодишен провинциален министър-председател и се ползва с добра база в администрацията на партията. Но е важно да се засилят посланията. Трябва да има една по-голяма категоричност в посланията. Аз мисля, че един от недостатъците на Меркел в последните години е това, че желанието е да се хареса на всички. Това се вижда и в нейната външна политика. Тя е много предпазлива в своите послания. Винаги иска да не дава окончателни така оценки. Видях коментар, че оттеглянето на Меркел не е много добро за източноевропейците, защото самата Меркел, като бивша източногерманка, завършила в Прага, нали, имала много по-лесен диалог с страните от бившия източен блок. И това в комбинация с смяната на властта в Съединените щати, защото Тръмп имаше навика да си говори с източноевропейците малко повече, отколкото с западноевропейците, това се коментира като лоша новина за Източна Европа. Вие възприемате ли нещо подобно? Верно е, че Меркел имаше друга чуваемост към Източна Европа и това беше голямо предимство за нас, всички източноевропейци. Но въпреки това смятам, че Германия като цяло ще остане много важен партньор за Източна Европа. Вече икономически инвестициите на Германия в Източна Европа, особено в по-близката Източна Европа към Германия, са много големи. Чехословакия, Полша, Унгария, нали, Чехия, Словакия, Полша и Унгария. Така че
ролята на Германия ще остане много важна. Важно е обаче и друго, че за жалост във външната политика Германия все още няма така ясен профил. Тя е твърде зависима от ограниченията, които съществували и преди обединението на Европа. Няма така достатъчна външнополитическа тежест. Тежест, не бих казал тежест, а по-скоро така изява. Винаги се опитвал да бъде така в една поддържаща роля. Очевидно, във външнополитически план и целият Европейски съюз в момента е доста слаб. Това се дължи на така липса на достатъчна координация. Видяхме големите критики към европейския външен министър след посещението му в Русия. Липса на ясни послания. Това е нещо, което не е само германски проблем, това е проблем на целия Европейски съюз. Виждаме твърде така видимата зависимост на Европа в някои отношения от Китай, особено пък в икономически план сега с тези доставки на чипове, на електроника, които се оказва, че Европа не може да замести. Започват германско-турски преговори за нов миграционен пакт. Какво очаквате да се случи? Германия има, разбира се, много голям интерес от така една стабилна дипломация с Турция по отношение на миграцията, защото Турция е основният мост, сухопътен мост поне за имигранти. Германия от друга страна има много голямо турско малцинство от стара имиграция в Германия. И отношенията с Турция са ключови. Смятам, че и при Турция се наблюдава едно отрезвяване и търсене на нов диалог с Европейския съюз като цяло. И по отношение на имиграцията, и по отношение на други проблеми. Смятам, че може да има едно ново начало. Вече по-спокойно и по-реалистично. И в двете страни. Но, разбира се, смятам, че е много важно по въпросите на миграцията Европейския съюз да наблегне много повече на диалога с държавите, от които проистича тази миграция, да се наложи така правилото да се приемат обратно имигранти от тези държави, от които произхождат, а и от тези, през които те са дошли. Защото това е изключително важно и важно е, разбира се, да се търсят проблемите на имиграцията и да се парират тези проблеми. Коментирайте на финала и отношенията Берлин-Москва в контекста на реализацията на Северен поток 2, например. Да, това е една така трудна тема за Меркел, защото тя се опитва да балансира между стремежа към постигане на по-голям диалог с Русия по отношение на демократични ценности, по отношение на, разбира се, на проблема с спора с Украина, а и с други региони, в които Москва се налага едностранни политики в противоречие на международното право. И от друга страна пък тази зависимост на немската индустрия от суровини, която е традиционна и историческа. Така че все още, мисля, Германия не може да намери правилния подход да има стабилни доставки, но същевременно и да налага свои ценности. А и самия Европейски съюз не е успял да налага своите политически ценности и да ги съчетава с така една балансирана търговска политика.
Това ще бъде разковничето за бъдещето. Според мен това е и залога за успех на Европейския съюз. Да може да съчетава свое налагане на свои ценности същевременно с защита на своите икономически интереси. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Желая ви успех. И на вас също. Пожелавам здрави и успех. Благодаря. Дипломатът Стоян Сталев, гост в Света бизнес.